И здравейте хора, аз съм The Avenger, днес сме с Кокито и играем Майнкрафт. Смятам да започнем двойно оцеляване. Ще заселим ето тук където на спауна. Сега да съберем малко дърво. Съжалявам ако има някакъв лаг. FPS-а ми е супер малко. Не знам защо лагва така. Само изчакайте малко, само да си изключа. Така. Имам няколко програмки, които трябва да изключа. О, Колко дърва имаш? 6. Аз имам 7. Бакграунда е лошо. Какво? Заглуши. Що? Докато говорят по телефона. Какво пеш? Много лошо се чуваш. Това се чува. Хубаво е след малко такова, че си изгуша. Добре. Събирай дърво сега. Тъй, смятам, че толкова дърво стига. Чакай да увеличим малко чунковете, така 6 чунка. Колко имаш? Така, Колко дърва имаш, бе? 16. Аз имам 15 и събирам в момента саплинки. Ай, идвай тук. Идвам. Сега ще направя всичкото дърво. За какво ми го даш? За коне. За като гони. Ще го оправя с набързо. Бърз, че бяга, ама. Например на такова, браво да цепя. Ще чакай да събера. Охо, тук 25 саплинга има. Ще нямам една брава да убия тая тъпата крава. О, Луч. айран. Сега ще убия. Не искам мисля, че ям пържоли. Не една пържола. Тъмън само за мен. Жесток си. Така, сега. Да направя още малко пъчки. Ела. Чакай. Искам едно ни отсечено дърво. Ела да ти дам брадва. Къде си? Ето Имам. ги хвърлям до крафтинга. Една брадва и една кирка. Така и аз да имам една. Направи печка. Нямам си още каустон. Достатъчно за печка. Аз ще обирам айран. Добре. Сега ще събера малко кабелстон за една печка. Опа. Тъй, сега ще направя печка. И аз ще направя една. Няма смисъл, само една. Не стига. 2. Ти си нахален, бъди нахален. Тъй, да събера дърво някакво. Намери кол. Там има. Горе. Къде? Има едно чудо като мен. Знаеш ли какво? Ай, обираме всичко и отиваме там. Пека. Вари, аз чакам. Не. Да Събери си запечатаме всичко там. 3 за една кирка. Ти видя къде отивам, нали? Да.
Оп, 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 оп. Така. Къде отиди сега? И тука има изход, точно. Сега ще го Къде правим. е? Тук ще стане много хубаво. Аха, видях. Тук ще се заселим. Чули? Добре. Сега. Да взема малко кол. Где да оставя печката? Къде има изход? Там нататък върви, ще го видиш. Хубаво. Тук те може да има овце. Ако има Дит уби, съм. А? ако има уби, Ще потърся. the luck is real. Сега. Ами ако се загубим, как ще се такоме? Ще търсиш координати, ти казвам и идваш. Ся. Тука. Цък, цък, Аз по-добре се връщам. цък, цък. О, крал! Сега ще убия. Къде? Горе? Тук ще трябва малко да изравним. Ама ай идвай, защото става вечер. Идвам. Първо да убия кралата. Връщай се, защото запушвам тук. Да не могат да влизат. Запушва, ето няма зомбите си у нас, сигурно съм ги забавил. Ами я ги пусни. Чакай, чучка една крава се мъча да убия. Къде е сега тя? Ето. Има зомбите, защото хънгара пада. Ай, идвай да запуша. Сега да вкоча на врата. О! Чай да убия. Ставам ти една дупка да влезеш. Ама бързо. Колко имаш по-бързо? Добре. Нашко малко кърфе. Айде, един торче тук. Имам 4 пажори. Ай сега, идвай бързо. Наригам. Това място е хубаво. Ей тук. Таман имаш ти 2 пажори, аз съм 2. Къде си? И ми качвам се в момента нагоре. Спокойно направил съм си път. Вътре в къщата ли си някъде? Да, ето ма. Ай, идвай. Тук влизай да запуша. Сега, къде е печката? Имаш ли? Такова, как се казваш? Малко такова. Да печем пажолите, да. Така. Сега ще сложи още една печка. Оха. Да, имаш ли още? Оха. А? Още колко? Не. Да знаеш, заредил съм печката с айран. Ще почна да копая ето тук. О, как ми лагва. На мене не. Той куче го окрути малко. Колко правя сега? Смятате той е в коридора. И как се чува? Мощно. Може. Ако скочи на котката направо ще разточи така. Улична превъзходна. Кой е? Аз мисля за котката ти. Сега ще направим малко стурби. Ай, тия пажолиница ли опеках? О, 4 пажоли. Ядлите в жишка. Мале. Ето си 2 пажоли. Чудо не виждам. Опа. Сега трябва да намеря кол. Не, сега трябва да поизкопаем малко. Да намеря кол. Аз имам кол. Колко? 13,7. Напред торч. Да, фърлих ти кол. Видях. Самото ми место 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Направих и стълби.
Стълби, бе. За мината. Там ли ще е мината? Тук. Добре, сега се За- домъкни. Домъкни се сега тук. За ко? Така, трябваше. Тук те са фърлям ли? Чакай, бягай сега. Бягай. Наистина ще скоча на конче. Не мога да отивам да правите с тъпата мина. Трябва да я разширявам още нагоре, па точно трябва да я вдигнем. Така. Ай, нещо е такова. Ама много пък малко става. Нищо, карай. Тъй. Цък. Тъй. Тук ще сложим сега стъкло и ще стане супер. Така. Така. Супер. Тук ще го запушим. Могат ли да се взимат стъклата, ако се щупят вече? Не. Направиха. Още не са. Така. Ти мисля, че няма го направят. Няма. Са в шампай. За какво ти е? Ти като щупиш стъкло, може да го вземеш да го сложиш пак. То може, обаче ти трябва си юктачкирка. Сега. Нещо интересно намери ли там? Само кабелство. Я. Чая, що ме удари, бе. Тук ти вече направо да мога да се кача. За кой ти е тая врата сега? Ко си е направил тъй? Защото отивам сега за пясък. Аз пък сега ще заключа. Заключима. Потърси малко крави, ние ще там да хапнем. Съм гладен. Аз имам една пържола. Ми дай тук. Да, ти си изяли Аре. твоите двете. Аз умирам. И аз няма ли да умра сега и сега след малко? Ние да те убият зомбитата, да дойдат да ти открадна. Аз мога да направя кирка. Не съм ли видял до сега да е зомби? До сега не съм видял да е зомби. Нищо, ми се струва, че няма зомбите. Само те ми падаха нагоре. Как ще стане тази работа, ти пада пък да няма зомбита. Не знам. Дай малко кабелстон. Нямам. Имаш. Нямаме. Тази врата. Това е изкуство. Нямам кабелстон, нали така. Само около 2 стака има друго. Базикам се, имам само 3. Ти ги направи на стълби, цинго. Не. Имах 21. Соби сега имам 41. Ето ти 3 кабела. Дай, да имам. Ей. Сега ще копам. Виж, в момента правя още тръд. Копай, аз слагам стълби. Чакай да мисля. Това е супер, бе! Ей, тук хем ще има откъде да идваме. Аз тук исках много да дойда. Тук сега ще го... Там ще направим една порта и ще го заоградим тук. Да, ще отцепя малко дърва, за да... Защото няма много дърво. Аз имам. Колко? Значи 35 преработено и 25 непреработено. Аз ще цепя. Що няма зомбита, ще цепя. Искам сега да ти дойдат две зомбите и да те изядат. Ще ги убия. Ще ги убиш. Аз съм Джейт ли, нали знаеш? Ко стане? Нищо. Сега най... Ко! Тъй ли? Сега ще ми се щупи кирката. Ти с желязна кирка ли си, бе? Не, камена. Направи ме една, ще ти върна желязо.
Ох, ето зомби. Къде бе? Сега ще ми скочи и ще убия. Сега ще ми скочи на врата, казвам ти. Аз убирам Стига къса и де. кол. Оф, не знам даже един е къщата, само че убирам кол. Ай, чупим се кирката. Едно кол остана. Мани, къде бяхме, къде живеехме? Той изгрева идва. Виждам. Ще има от задния вход, да знаеш. Нямам и заден вход. Как е, он дете сега го направих, не е ли заден вход? Ти сега да не би да си го запушил. Бе. Жераре, виж, остава си тук отворено и сега ще вляза, че ме излитат. Какъв е той готиния чест, бе? Само 200. Туши ми са кирката, шет. Какво ще да правя? Да, ще си правя кирка. Защото си много нагъл и не ми даваш кирка. Аз имам 2 стъкла. Къде си? О, 40 дървона, сега ще направя 2 врати. Къде отиди там ти, бе? В някаква ниша дувка си се набрал. Правя някакви глупости. Опа. Къде си, бе? Нали ти какво правя? Стълбички правят тук някакви. Ма къде? Защо си сложил тук прозорци, бе? Где да знам, че там беше ги сложил. Да, аз ги бях сложил. Сега вземи си ги. Чак. Дай малко дърво. Нямам. Който се свиди дървото, дай тук. Нямам дърво. Имаш. Ела виж какво направих тук сега. Сега тъй ще ги направя тези стълбичи, да мога да изхъбя всичките стълбички. Аз имам още 30 колко стълби. Мисля, не сеща. Коме бъде. Вкъв съм прост. Поне си го призна. Какво направих? Опа. Ела така да ти покажа, бе. Чакай де. Къде си? Правя стълби. Аз имам тук още 30. Жераля, дръж стълбите, бе. Да, бе, за какво са ми, бе? Кой те удари, бе? Дай. Или то оцели главата. Аз сега ще ги използвам като кабелстон. Ти много циганско си го направил. Някой тебе пита ли? Ето е този челен човек. Опа да ви. Влез от задния вход, разваляме. Кой искаш? Жераля, дръж стълбите, искам пак то оцели главата. Влез от задния вход. Боже, може такова е положението. Идваш ли, бе? Абе, чакай, трябва просто стълбите. Видях какво е. Няма смисъл. Що, те го оставям. Оставай го, като ти харесва. Ти си един бръч.
Ами с радио ще прави и тъпото. И така хора, това беше всичко от този клип и до скоро.